И здравейте хора, аз съм DJ Terror, това ще бъде следващия епизод в PP България. И в момента ще пробвам да направя PP, да снимам на PP. В момента снимам с OBS и не знам как се вижда, но поне се надявам да не е много лошо качеството. Мисля, така като направя, нали, ще го виждате размазано, но примерно ако така фокусирам, се вижда доста добре, мисля. Ali, колко времето да бъде му Да, и тук е Шепард. брат. Сега ще дойда ти къде си. Ларп карт PP, бе. Аз ще идем да видя. То скил, бат. Изненада, тук съм. То сбъгна. На Енда се крашва и... Да, ела на Енда. Тук може да стане нещо. Колко FPS съм, бе? 50 FPS, брат. Те пък са ти тим, бе. Аз ще скоча, ще видим, но може да ми скочи. Чай да напиша, че снимам. Не, е така. Опа! Фак, това малко го съединиха, ама нищо. Хората пишат. Едно в едно за клипа. Свръщане към... Майко, брат ми 3 в 1 на Енда, гледай какво става. Път ще ми хвести малко. Мараба. Ого, тук има меле даже, гледайте. Само да не ми лагва много. Тероре, така че такива са малко. Тероре, идвам. Не ме би, бе. Много ни станахте тук, лаха майка. Много на малко сте. Не бе, сир краше, бе. Майка мила. Не бе, не се бийте, бе. Ами дай то, сир краше и това е. Шепард, ще се биеме, тъй ли? Брат, скачам за тима, какво направя? Не ме бий просто. И аз няма да бия и готово. Това ме ле, момче. Те гледай колко много са зад мен. Погледни ги само. Гледам гяра, няма. Аз ще бия по азока. Сега дропвам хеловите си. Ще почива момчето. What? Между другото снимам сай. Нямам потки. Потки ли няма? Плиз, не ме бутай от уралда. Вълта на какво потки. Брат, дропна ме. Кой бе? Наби ми, тъкмо ми се щупи каската и то ме дропна. Вау! Когато се обърне и почти те убие. Мартин Пипи, това той ли е, бе? Но сега Мартин... Взимам брейк ми каската и... Не съм те хитвал, аз да знаеш, не ме хитвай. майко. Хеловиц ми е без панталонки. До вчера имах 13 лега, сега 3. Как се хил на този на едно, не знам. Така.
Си взема още един лек, е така за всеки случай. Идва Менда. Колкото го бъхтят, отиваме да му помагаме. Кой е това? Това Мартин Пипи не съм го виждал, тъй че. Брат, съжалявам, сега ще скача има и ще трябва да те налагам. Само че сега ще да ти помогне за това. Азока, ще помагам на Азока, знаеш. И да, килнахме един. Чакайте да го оставим в Ендър, често че има да помагаме. Шепарът. Та бия ли са, кажи ми? Нема, Азок. Ето, той сега ще почине. Готов е, дропна го. Айде с тия, брат, сериозно ли ще ми обереш айтемите, бе? Има нещо поне хубаво там. Не. Да, бе, не. Аз ще видя в клипа, ти си голем по-добре. Му напишем, че сме му взели айтемите. Аз ще му ги върнем. Оу! Комбо крел. Чакай, че ще ми свършат ефектите. Това ганг на много малко остане и избяга. Ха! То се вижда от кликъра на този, брат. Той мета почне, като продължава да клика. Гледай. Ти сега... Гледай, има ръката само. Ако можеш от мен да го заснемеш. Влизам с тейпа. Стига, брат. Така, се отиваме да оставим печалбата, хом бъда. Фиксал. Между другото ще направи така. Не си губа про четвърките. Ти се ебаш, не. Цъй, взел съм бая плътки. Няма при мен тук да, ако можеш да го видиш то как дие. Къде? Да. Сега ще дойда, чакай само да се оправя. Майко, аз... Няма да стопирам клипа, защото не знам как да го стопирам и просто да го почна. Тъй че сега, ако искате да гледате PvP, въртете малко напред. М-хелтки. Съм пребан. Рутима събиеме се. Ето там виждам Азока и гъгато, трябва му хелпнем на гъгато. Електри склаша, то склаша, не знам. Малко му раздава хак. О, електрото го килна. И за мен да... What? Къде си точно? Ако можеш се биеш с този ганг, видиш какво прави. Кой? Този ганг, неква си ганг, мен не помня какво беше. В смисъл, гледай, погледни ме за теб. Той прави така. Кой бе? Виж ли? Мета почне... Кой бе? Кой кажи? Кой? Ганг неква си. Кой? Мета почне и продължава да пие. Чак са. Това ли бе? Пеца? Не. Нема го в момента. Гъгато ли бе? Той не е хак бе, той ми е тим бе. Аре, Троксито. What? Мога го оцеля това. Аз го оцелях, кое? О, про тройка. Ох, то сир краше ме бие ли са какво? Това не съм ти. Не бърки. Бий го. Хело, би.
Ставим тук малко айтеми. С тебе какво взех? О, нищо не съм взел. Някой му звъни телефона. Няма да мога днеска, бе, да. Не мога. Гори ма всичко пак. Все още не ми е минал. Значи, тъй... Не знам, утре горите ще дойде. Ого, излязаха. Давай по азока, бе. Няма го жалиш. Не, кога редите тогава не мога да се. Пиши ми по месенджер. То се излек. Так са прото. О, ес, дроп склаш. Дропнаха склашите. Аз го дропнах. Пешо тромпета. Пешо тромпета, брат. Хелойт ми дропна. Опа, чакай, че не мога да не знам кой я бие. Опа, каквото. Що де? Какъв е този, бе? Аре, тромпет. What? Някой ще ма дропне много мазно. Узнай кой. Няма хитваш те, разбрали? Аре бе, не ме би, бе. Не те биех. Спри са, бе. Няма биеш тромпета, момче. Ще ти кажа, аз... Не, то как ма хитна мазно. Май лега ще трябва да папаме. Лабе, сега зокчу. Опа, чай, че не виждам кой бие. What? Айде, дропнахме какво. Взех лек. Така. Каската ще ми се щупи след малко, тъй че ще направим така фикс. Те какви са прот тройка? Така, бойс. Взехме още някакъв сет. Няма ги фиксвам. О. Трябва ми само една спитка, май. Ето Гангмен БГ. Нещо Г. Той е тим, той ми е тим и не е хак. Чай сега, ако ще да взимам фарка. Сега ще правя нов една спъклото, ще виж колко бързо ще го дропна. Колкото ще бие. Ти нормален ли си, бе? Аз той колко пъти съм го дропвал, брат, той ми вика. Даже бех с прот тройка го дропна с лука. Това ще те бие, ви. Аре, склаш излязъл. Склаш ми е тим. Мен не. Аз ще правя в една стоя и ще такова. Сега ще влезе. Ще такова. Аре, склаши му. Аре, да го пръснем то. Да. Брат, гледай го то. Бате, ти лут ли си, бе? Съжалявам, брата, ма ще трябва да те бие. Бате, баш ли се? Бе, диджей терора, бе. Ако скачам за тима, брат, какво направим? Кой ти е? Ми изплаша. Той му кажи, че скачаш. Ей, Азока идва. Тук май ще умираш. Yes, дропнах го. Ти сериозно ли ще го дропнеш, брат? Ти не взе нищо.
Не взел съм. Той е бил с Про тройка, Водя. По-платим ли си? Не. Брат, то склаша много верно си прави комбота, бата, ама не знам. Струва ми се лекичко така. Не, Хакерче. добър склаш. Аз ще пръскам каквото директно става. Доста графики има какво. Какво? Доста войненски има какво. Войнен? Отговориш. О, мага, ти сериозно, той ще ми бега по 50 в зоната, че не може да избяга там. Пусти да лега. Аре бе! Не се бъде. Нема с лекца. Безсмислено. Фак, не си метнах хелтки, защото мислех, че се прибера и дропнах. Каквото вика, че съм изи, ама аз как бях? Еми да, хора, мисля, че имаше бая PvP, убихме хора, умрях, защото съм тъп и... Да, и Но- това е от мен. Как сейф?